Легендите е само не легенди. Това е преданието за касикията. Значи в село Китен, бившото Ордовиза, за което стана въпрос, че са били нападнати от испанските лази, пиратите морските. И живее една много красива девойка, която се прочува с красотата си. Имена Султана е научил, ходи, вижда, наистина била невероятна и иска да я вземе, но той искал да вземе разрешение от старейшините. Те разбрали, че няма мърдане, да казваме ние, не може да се отърват и казват, събират се там старейшините и казват, добре, тя е съгласна и ние сме съгласни при условие, че земята, която тя обходи на един атлик изград от залесването, ще бъде освободена от кръвен и всякакъв вид данък. Кон. Жребец. Кон. И той се съгласява, тя се качва, гони водоразделното дуло на босненското от другата страна, като старейшините се изхитрят и поставят на определени места няколко ад, за да може тя да ги сменя, да не се омаря коня. И обикаляйки тези, значи когато идват, като обиколила, прехвърля от Босненското, но Малко Търново е извън на Касикията. Значи тя е свободна земя вече Касикия. Стигайки един от Резовското било от тази страна, пресичат пътя от дясно на българи, но село българи, но от сам Кости, защото в Кости са живеели и невизирани българи и траки, които те са приели гръцката гара. И те пресичат, коня на Атлиман, конския залив, пада и умира и тя течешком достига до залив слънце на местото. И за това царя, султана издава указ, съгласно който тук няма право да се заселват турци. И тук на местността Ковач, когато се идва, турците свалят подковите, влизат вътре, когато се връщат, наново си подплават кръвите, затова местността се казва Ковач. А има ли право да влизат жени, турки, в тази местност? Не, те са имали право, но са нямали право да се заселват. Те по принцип са имали само в казарми. Моля? За да ни родят там, разбира се, няма ли са право. И поначало Странджа е било чиста българска планина. Има такава легенда за Калофер. Да, само в големите градове е имало турски, гръцки и български махали. Едно чисто турско село е имало, Сазара, което и сега... Сазара е заселено в 78 година от мухаджири, така че точно, и то е било преди това българско. И то е било българско. Значи населението на Странджа е било чисто българско, изконно. Добре, няма толкова близо до Турция, няма. Значи тук те са под подстъпите, те са... Сега ще кажа изкуствена граница. България нататък е продължава още 50 км. Тя стига до подстъпите, Странджа стига до подстъпите на Константинопол. И там е било всичко българско население. Първите, ние може би неправилно нямаме добра информация, че първата ислямизация е най-голямата, разбира се, там в Босна, Херцеговина, Сърбия. Но стъпвайки на Балканския полуостров, най-напред по Беломорието, покрай, значи те са били имали страхотна политика на турците. Покрай брежието всичко е било ислямизирано, помаци. И има една карта на Любомир Милетич, който ще се забравя. Разорението на тракийските българи. Разорението на Тракия. Той там дава с различни оцветявания къде какво се е намирало. Значи всичко е, най-напред се ислямизира крайморското, крайморета. С изключение на, може би, как са отстоявали, тук вече Златаров може да каже, с някаква привилегия са се ползвали гърците. Аз поне така си мисля, поради факта, че идвайки, превземайки Константинопол, на патриаршеския стол се заварва грък. Патриарха е грък и той вече дава, не го интересувало там турчина, кой българин, кой грък, кой сърбин, за него това ще кой герон, но дава привилегията и дава право на патриарха да получава изключително голяма власт този патриарх и се почва да покровителства и затова ние сме страдали много повече, и аз поне така си мисля, от гърците, и ако бяхме под гръцко росто, сигурно нямаше днеска да има едно българско име и един българин, защото те са много по-агресивни, докато турците все пак са дали възможност на
на българите да се съхранят вярата и обичаи, традиции и така нататък. Гръка е жесток.